В началото, няколко минути за по-важното от изминалата нощ. Ето какво се случи по света и у нас. Започваме с информацията, която очаквате в този час. 1792 нови случая на COVID-19 през последното денонощие показват данните на един информационен портал. Регистрираните са почти двойно по-малко от вчера, но обичайно за неделя причината е в по-малко направените PCR тестове. Те са само 4928. Така сравнително висок се оказва процента на положителните проби – 36,4. За последното денонощие са починали 69 души, излекувани са 1039. Официално активните случаи в България в момента са 90219, от тях 6830 пациенти са настанени в болница, 431 в интензивни отделения. Най-много са новозаразените в София, Варна и Бургас, а най-малко в Кърджали, Шумен и Търговище. Проблематична обстановката в многопрофилната болница в Благоевград заради липса на медицински персонал. Една четвърт от всички медици са карантинирани, защото са заразени с коронавирус или пък са имали контакт с техни близки. В същото време все още има свободни легла в Благоевградската болница, която от средата на ноември функционира като COVID-болници. Каква е актуалната обстановка в Благоевградската болница? Ще разберем в следващите минути от Йорданка Бакалска, която включваме на живо в този час. Добро утро! Добро утро от Благоевград. Около 200 са леглата за заразени с COVID в многопрофилната болница за активно лечение в Благоевград. По-голямата част от тях са заети, но все още има възможност за настаняване на нови пациенти, ако се наложи, разбира се. Остава обаче все още актуален проблема с недостига на медицински персонал. Освен, че са малко като брой, сред тях вече има и заразени с коронавирус. 65 служители на болницата не работят на работа. Такава е статистиката за последната една седмица. Директорът на лечебното заведение, доктор Огнян Митев, каза, че е получил уверение, че от следващата седмица 10 медицински сестри от учебните заведения, детските градини и ясли от територията на общината ще могат временно да започнат работа в болницата. А това, разбира се, ще бъде от изключително голяма помощ за медицинския персонал, като лекарите и сестрите ще могат да си поемат глътка въздух за иначе натовареното ежедневие. В съседната област на Благоевград, Кюстендил, ситуацията е сходна. Там няма възможност за обособяване на COVID-болница. На територията на областта заразени с коронавирус пациенти се настаняват в 3 лечебни заведения. Едно в Кюстендил и 2 в Дупница. В болницата в Кюстендил към настоящия момент има малко над 80 заразени с коронавирус, които се лекуват там. Малко над 50 са общо пациентите с COVID-19 в двете болници на територията на Дупница. За последните няколко дни се наблюдава спад на броя на заразените с коронавирус за областите Благоевград и Кюстендил. За последните 24 часа заразените за област Кюстендил са 90 души, а за област Благоевград 67. Благодаря ти на живо, Йорданка Бакалска, за лечението на COVID-19 в областите Кюстендил и Благоевград. Полицаите днес излизат на пореден протест с искане за увеличение на заплатите с повече от 15%. От синдиката на служителите в МВР подчертават, че не са доволни от гласуването на второ четене на бюджета, при което не са удовлетворени техните искания. Ако и след днешния протест не се постигне разбирателство, недоволството на МВР ще продължи. Във връзка с осложнената епидемична обстановка от синдиката призовават своите колеги да спазват физическа дистанция по време на протеста. Протест също в Лондон срещу ограниченията във връзка с COVID-19 са скандирания «Свобода», без маски и без дистанция демонстрантите се обявиха против мерките, наложени от премиера Борис Джонсън. По време на вчерашните протести се стигна до сблъсъци с полицията. Арестувани са повече от 60 души. Същевременно стана ясно, че Лондон е сключил договор с американската компания Moderna за доставка на още 2 милиона дози от нейната ваксина. С вече поръчаните 5 милиона дози се осигуряват ваксини за 3,5 милиона британци. Масови протести в Полша срещу спорен закон, който ограничава правото на аборт. Големи демонстрации имаше във Варшава, Краков и още близо 40 градове по призив на движението «Стачка на жените». В столицата протестиращите носеха знамената на Полша и Европейския съюз, както и флаговете с цветовете на дъгата. Датата 28 ноември има и друго символично значение. Вчера се навършиха 102 години, откакто полските жени имат право да гласуват.
Коледни базари в Европа ще има, макар и в условията на пандемия. В Прага обаче няма да има церемония по запалване на коледните светлини. На базарите в Чехия няма да се консумират храни и напитки. Все пак ще бъде разрешена продажбата на малки подаръци. На базара в Мадрид двойно е намален броят на щандовете. Жителите и гостите на испанската столица ще трябва да спазват специални правила, ако искат да се насладят на коледните традиции. На финала за тези, които ще пътуват към Бургас, от днес до 17 часа утре движението от 60 до 70 км на автомагистрала Тракия в посока Бургас ще бъде само в едната лента заради ремонт на пътя. А още новини, полезни, надявам се, ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното приложение на новините и в нашата страница във Facebook.